VP CLI може да ни помогне и за основен клинъп на проекти, по които работим. Дали имаме някакъв стар проект, на който искаме просто да направим general maintenance и да обновим на production, или пък сме изтеглили файлове и бази данни на някой друг голям проект и поне локално, докато разработваме, искаме да изчистим ненужни файлове и записи от базата данни. По-рано бяхме подготвили команда, с която лесно да инсталираме всички налични апдейти по активни разширения. Лесно можем да я модифицираме така, че с нея да изтрием всички неактивни разширения. Това би станало с wp plugin uninstall, wp plugin list, статус inactive и не трябва да забравяме да подадем field равно на name. И когато я изпълним, получаваме информация, че са били изтрити няколко неактивни плагина.